Чове, аз съм Minecraft 2000 и днес играем Clash of Worlds 2. И както виждате, поразчакал съм малко играта. И сега ще направим някоя битка. Както виждате, съм висок левел, понеже аз не съм на училище и я играя редовно. И също съм 26 левел. Аз не ходя на училище и повече време играя на тела. Ей, тук е много лесно. Маля, то е много слаб. Сега се показва моите левел дрой. Извинете, малко съм болен, за това ще касля малко. Не малко, ама... Ей, виж направо моите го правят. 32 левел, 31, 33 и още един 31. Пак имам такова. Yes! Сега учим и то малко го подобрим. Мале, виж с какви големи чичи, бе. Всъщност, хора, ако искате да дойдете в клана ми, т.е. на братовчет ми, той се казва Барселончите. Аз ще го напиша долу в описанието за повече информация. Вече мога да се бия. Окей. Добре. Може да направим няколко битки и ще бъде това за клипа. Аре да нападна. Мале, толкова време не има. Не бе, ти всички, че хора, един човек, който бях го нападнал, беше също като и тоя, ама само, че по-малко неща имаше. И беше колкото се едно първоначалните неща, дето му дала. И той беше много слаб. И аз го бих веднага 3 зведжи. Не ми уби никой от четиримата. Ево, тото е много лесно. Сега ще ви кажа, кои най-много ми се падат. Най-много ми се падат тези, ей тоя, друг ей тоя и ей тоя. Ето и кое са. Той принцип, кой трябва да бъде? Я знам. Айде, не мога да играя. Трябва да изчакам 43 секунди. Ама имам такъв безплатен. И пак такъв съм даде. Хей, какво те си игра, бе? Седни и също ми дава. Всъщност играта е много яка. Може да се изтеглите. Окей, не стана ли вече? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Айде. Сега вече стана.
Хора, много съм болен. Имам първа сливица. И цяла седмица не съм надаскал, което вече е яко. Но учебната седмица вече мина, така че няма да почувам. И това се бъде много тъжно. Много обичам да не ходя на даскал. И повтарям, тези, които искат да влязат в клана ми, той се казва Барселончите на латиница. Ето тук го пише. Барселончите. Аре, пак ще нападнем някой. Това последно нападаме и това ще бъде за крипа само. Другия път може да подобряваме, да правим битки и други неща. А винаги най-често този първия винаги ми умира. Дето му е с 4 такова. 4 огън, за да му се пусне пауъра. Аре. И хора, това ще бъде от този клип. И чао!